Не бе, мънде подскача. Бах ти педерада. Не бе, това не е майтап. Не бе, не ми прави те, бе. Ти ми иба майката, бе. Не бе. Не бе, не моля се, не скача, бе. Не дей, бе. Въй, бах ти човека. Не, брат, слушай. Нямаш дам по-малко пари. Това е излишен стрес. Не. Не дей, бе. Колана, ако се изкуси. Не. Спри, бе. Добре, дай. Чай да натисна флекса. Да натисна флекса, да ми отрежи и долния пръст. Не, стига и не се занимай с тях. Слушай, не е подскачай така. Какво? Махай се отдолу! Може да потръпнеш малко, да? So shy. Oh my. It's a home. Father. Ne? Oh my. I'm coming to my feet. Не! Шукай, давай. Целия! С макарите. Пръкнах му газа. Готово ли? Леко, до кога? Леко с лекса ще го удреш долния път. Не, сега смяташ да се хвърляш пак, аз заминавам в апартамента от нещо. Не, няма да правиш скачане. Няма да скачаш, не моля се. Няма да скача. Не бе. Не бе. То с ми иба май. Аз на това ще дам пари, бе, да ми ибаш майката параноя от арест до 15 годишна присъда. Абе, майка му по... Не бе! Леко рамото. Don't be so shy. Like you're right. Don't make no holes. And that's it for her. There'll be anything. Why don't ask me? Why don't ask me? Why? Поставь привет. Кой искаш ключове? Не? Какво? Тирката ли? Тя е от метро 70 евро. Накрая, знаеш ко? Заложих я на пехо за 1 грам флекс. Вика, дай кирката, вече не ти трябва. Няма смисъл от нея. Викам, дай 1 грам. Какво? Къде е той? Веднага, къде е? Where's the hammer? Дръсна. Как ще? Къде е той? Къде е той? Няма по... Не. Чакай. Малко е чук. Чакай. Стой, без да мърдаш. Ето. Да. Момент. Не. Опеле е мръсно. Оправи ли го? Стана само отзад. Къде отзад? Колко време ще висиш на подвода? Само това ще гледам. Не. Колко време? Мартине, колко време, моля се? Още малко бе, колко е? Кажи да знам точно колко. А? 17 секунди. Добре. Не скачай, моля се, не, това са големи нерви, не, моля се. Не го прави, не го измисля. От коя страна скачаш? Чакай. Не. Леко. Не, аз ще чакай. Гледайте му цевта. Момент. Така, надупил съм го отгоре. Я виж там долу на едни резачки, че не е. Къде са? Там долу на... Той. Чакай. Къде са? Резачка червена. Виждай, че е там зад шлайфа. Там е. Да? Къде? Шлайфа? Там отзад зад е. Къде е зад тебе? Видях ги, шак. Момент.
Майка му няма тази си дъвинаха. Те са чао. Така. Бачкай си. Не, чай са за порядко. Здравей, Спайдермен. Колко време ти трябва? Време се е Краката като да могат да правим се и мамата. Телица на цепили петимите, само не прави колите. Да, пърлей. Да, се едно го шибам на прозореца. Обаче педераз. В момент. Фанал съм го отзад, се едно ще е кой котен си чеки. Кой ти дам? Дай. Махни кордата, чакай. Чакай, тая корда трябваше да е за това за тебе. Не? Си. Чай щупай киска това. Колко време ти трябва да го мислиш?